Здравейте и добре дошли отново в моят канал. Днес реших да запиша кратко информативно видео на тема детокс диета, но преди това искам да благодаря, че вече сме 10 000 абоната в канала. Изключително благодарна съм на всеки един човек, който се е абонирал за канала ми. Благодаря за цялата подкрепа, за всичките коментари и съобщения, които ми изпращате. Опитвам се да отговоря на абсолютно всички. Ако до момента не съм ви отговорила, ще ви отговоря. Просто някога се случва да се забавя. Знаете как е. И това е. Исках просто да ви благодаря. В този клип ще говорим за това какво са детокс диетите, пречистват ли организма, помагат ли за свалянето на килограми и трябва ли да ги правим. И така да не губим повече време и да започваме. Има различни видове детокс диети. Някои представляват гладуване, други приемане на течности, а някои позволяват храни като плодове и зеленчуци. Обикновено те се използват за кратък период от време, да кажем от 3 до 10 дни. Теорията за приложението на детокс диетите е, че с времето в тялото ни се натрупват токсини, вследствие на които напълняваме и пречат на доброто ни здраве, и затова е хубаво от време на време да се правят детоксиращи диети, които да ни пречистят от тези токсини. Различните детокс диети обещават различни ползи, но повечето твърдят едно основно нещо, че детокса ще пречисти токсините от тялото ни и ще рестартира метаболизма ни. Също се считат за бърз начин да свалим тегло, но нито едно от тези неща не са научно обосновани. Трудно е да се намерят детокс диети или детокс продукти, които точно да обясняват какво имат в предвид под токсини. Но генерално приетата дефиниция на токсини е, че те са отровни вещества, произвеждани вътре в организма. И да, тялото ни произвежда вредни вторични продукти като амония, която се отделя чрез урината ни, но точно това е, те се озовават в урината ни, защото тя е филтрирана от нашия черен дроб и бъбреците. Тялото си има механизъм, чрез който да отделя лошите неща. Та, имате ли всъщност нужда от детокс? Истината е, че ако имате нормално функциониращи бъбреци, черен дроб, кожа и бели дробове, то детокса се случва постоянно през целия ден. Детоксикирането е естествен процес на тялото за неутрализиране и елиминиране на токсините. Пиенето на сок няма изведнъж да накара черния ни дроб и бъбреците ни да пречистят всички токсини. Храната обикновено изисква от 24 до 72 часа да се разгради напълно. Тялото усвоява каквото може и останалото нещо излиза навън, като не се залепя за стените на червата. Какво да кажем за свалянето на килограми? Обикновено детокс диетите ограничават доста рязко калорийния прием и това води до бърза загуба на тегло. Но повече от свалените килограми са под формата на вода, главно поради загубеният гликоген от мускулите, и в някои случаи може да загубите определено количество мускулна маса, ако правите по-дълъг детокс. Също така, ако сте приемали храни, които съдържат голямо количество сол преди да започнете диетата, то при детокс диетите вие ще ограничите максимално приема на сол и по този начин задържането на вода ще намалее. Но когато започнете отново да се храните нормално, тялото ви ще възстанови гликогена и солта, които е загубило, и ще възстанови загубеното количество вода в тялото ви. По този начин вие се връщате откъдето сте започнали, така нареченият йо-йо ефект. Но пък ако сте правили по-дълъг детокс и сте загубили и мускулна маса, може да бъдете дори в по-лоша форма. За повечето здрави хора, вероятно ако направят детокс диета или прочистване, няма да им навреди, ако тя не е много дълга, да кажем 3-4 дни. Да, няма да приемат нужното количество калории и нутриенти, които трябва да приемат, но повечето детокс диети не са чак толкова дълги, че да навредят толкова много на организма. Ако все пак тя продължи по-дълго време, вече може да се получат неблагоприятни ефекти, като отпадналост, умора, замаяност, загуба на мускулна маса и така нататък. Така че, ако решите да правите детоксикиращи диети и да пиете сокове, за няколко дни вероятно ще бъдете добре, но няма да ви помогне да
детоксикирате тялото си или да рестартирате или забързате метаболизма. Най-добрият начин да забързате метаболизма си е като качите мускулна маса. Най-добрият начин да направите това е с тренировки в залата или друг спорт. И въпреки, че е възможно острите детокс диети, които намаляват доста калорийния прием за деня, да доведат до сваляне на килограми в краткосрочен план, то в дългосрочен план тези диети не са подходящи за поддържане на здравословни килограми. Точно поради тази причина не бих ги препоръчала. Моята препоръка към вас е, ако искате да свалите килограми здравословно, то да се храните така, че да бъдете в адекватен калориен дефицит, т.е. да приемате по-малко калории от тези, на които поддържате тегло, и също така да разпределите адекватно макронутриентите си за деня, от които идват тези калории, т.е. протеина, мазнините и въглехидратите. Също приемайте адекватно количество плодове и зеленчуци, за да можете да си набавите необходимото количество витамини, минерали и фибри. И също така съчетайте храненето с адекватна тренировъчна програма. Ако искате да разберете как да си пресметнете калориите, които са ви нужни, за да постигнете вашата цел, то гледайте трите клипа, които съм направила на тема хранене. В тях ще научите какво са калориите, какво са макронутриентите, колко от тях са ви нужни и как да пресмятате колко калории да изяждате на ден. Ще оставя линк долу в описанието към тези три клипа, както и към безплатната тренировъчна програма. И ако желаете да научите повече по темата за детокса, също ще оставя линкове към някои статии и изследвания. Това беше от мен за днешния клип. Благодаря ви за гледането. Ако клипът ви е бил полезен, моля дайте палец нагоре и се абонирайте за каналът ми. Може да натиснете камбанката. Също така ще оставя линк долу към моите социални мрежи. Може да ме последвате в Instagram, тъй като там съм най-активна и качвам снимки и сторита всеки ден. Ще се видим в следващия клип.